Каякари, сите овдека. Сите каякари тука. Рамнина е. Помеѓу црвените столбови, ако ја гледате линијата на средина, кај што стоите сега, кој да застане пред стартно целна рамнина. Нема да му се стопира времето. Три, два, еден. Страна, за да ги патиме у лице. А може така? Да. Това е 400 метра воен правец и назад 400 метра. Не е вака. Два пъти се върна. Добре. Вие 3 пъти. Айде, Фичо! Тамо навива. Айде! Александър Илиев. Фаворите, така? Айде, Неда! Айде, Неда! Олег. Ай си, Олег. Айде, Неда! Айде, Неда! Затворен ли му е? Не. Чекай, не. Не. Не, ова е Мија Блажевска е минала. Шо се? Не сметам. Не. Морам да јавам. Ајде. Чекам. Малко по-брзо до главата. Се легни долу. Не, абе легни, изпуши се. Не се устручава. Не се... Нещо нормално ще се... Тук доле највише. Нещо ти изгрева. Да. Марка, чекай, че е доле. Не. Подоле. Ветрето нека ги кутка. Ветрето много се сте. Зимни така ми викаме, аз ма мисля, че не се тепли. Айде, Фичо, айде! Да, ги правим подка. Мали, путкай ги на кайпови путкай ги. Това. Александър, фани го. Айде. Айде, коце!
Hajde, ne... Dobro pogled ima od otvora. Moram da ima terasa ili baze. Ima restoran gore, ovo je faktički ne je restoran, to je. Sad spremam to da prema negdje. Uredi stilski restoran. A možete kako hotel ne работи, гости не при. Ne, se dobite gotovo. Ja, dam na nešto nego jedno s drugim me šepaš. Kako što ne? Levo! Aleksander Ilijevski Neptun. Filip Berkovski Orion, prvo mjesto. Telma Zajko. Ko je prvi od ili vtori od mese? Ovo je A, sin treći od? Zajko. Viki тука да не. Ne, A, tatko... Znači, nego posluša to mi da go pratim, nego sam. Tempото si go nabi sam. Само. Високо достигнал Иван Търчевски. Двете зад него Иван Янковски.